Уважаеми зрители, добър вечер. Един разговор с представители на лявото и дясното, на крайното ляво и крайното дясно, ако такива все още в България има. При мен е председателя на СДС в Пловдив, в лицето на госпожа Тони Симичиева. Ще чуете след малко. Най-после градската организация на СДС има своя председател и своето градско ръководство. Дай Боже, наистина сините в нашия град да се вдигнат така от летаргията, в която бяха изпаднали дълги години. Представител на лявото пространство е адвокат Тодор Кръстев. Общински съветник, номиниран кандидат беше за кмет и много други неща. И къде на шега, къде не сте на миналия път, започнахме с теб, казах, където и да си вдигнат цени, успяваш. Някаква така на теб има прокоба, която тегне. Сега имаш ли номинации за председател на... Имате ли, извинявайте за тона, и аз малко заприличах на един българин така с неговото говорене. За мен е важен олимпийски принцип. Политиката е маратонска дисциплина. Не е задължително всяка номинация да бъде реализирана. Колкото до въпроса ви сега, да спазим общата форма, не, нямам номинации или поне нямам информация да имам номинации за председател на градския съвет. Нещо повече, ако получа такава номинация, най-вероятно ще си го тегля. Добре. Да. Госпожо Симичиева, хиляди извинения така към вас, че започнахме с кавалера. Редно беше да започна с дамата. Още повече така, честито и на добър път ви пожелавам. Благодаря. Аз съм изключително така доволна от това, че ще присъствам тази вечер в студиото заедно с Тодор Кръстев, който изключително много уважавам и ценя като представител на лявото, и бих казала, че тази вечер в това студио присъстват истинското ляво и истинското дясно. И автентично. Хората, които от сърце си подкрепят лявото и които от сърце си подкрепят дясното. Независимо от това къде се намират, в каква позиция, те просто си носят в сърцата тази идея, ще си бъдат винаги, ще стоят, нали, зад нея, винаги ще я подкрепят, така че това са, нали, двама представители, както казахте, не на крайно дясното, защото има други, които имат претенции за крайно дясното, но Сега, докато двете партии спорят, между другото, големия въпрос на обществото е и на политолозите, ако утре Бойко Борисов подаде оставка, добре, каква е алтернативата? Алтернативата наистина ли, може ли да говорим въобще за СДС? Защото ако не са отново десните начало на управлението на България, идва ред на БСП. Аз си мисля, че СДС е една много сериозна алтернатива, така както БСП ще го има винаги, и винаги ще има хора, които да го подкрепят, така и СДС ще го има винаги. Това е така един феномен в прехода на всички соцдържави. Нали? СДС се задържа и има го. Имаме около 60 представители в областните, нали, градове, нали, около 100 човека имаме общински съветници. Така че, нали, СДС го има. Във всяко градче, във всяко селце си има някакъв симпатизант, нали, на СДС. Така че смятам, че СДС може да бъде една много сериозна алтернатива. И около СДС биха могли да се обединят всички други партии, които на времето съставляваха СДС. Мислите ли? Примерно един... Давам конкретни... Мислите ли, че Съюз за Пловдив, да речем, представители на който е областния управител Дани Каназирева и заместник Мета Тютюков биха казали добра дума за СДС или биха хвърлили камък? Не, аз смятам, че всички тези хора в моите лични персонални разговори с тях винаги са казвали добри думи за СДС, защото всички тези хора на времето, все пак, които са живяли по това време и са имали право да гласуват и които са разбирали от политиката, която се е водила в онзи момент, нали, стига да не са много млади, но за тези, които говорим, и за Георги Тютюков, Жоро Тютюков и за Дани Каназирева, това са хора, които са гласували за СДС, които са били членове на СДС. Те никога няма да хвърлят камък срещу СДС. Така че има около какво всички тези хора да бъдат събирани. Все пак партията на Жоро Тютюков и на Дани Каназирева не са национално представени. Така че те имат нужда от една такава национално представена партия, която да ги представлява на национално ниво. И съвсем резонно е те да подкрепят СДС и да се събират около СДС всички.
Добре, господин, да ви говорим, че включително и в ГЕРБ има голяма част от хората, които са били членове на СДС и в момента са в ГЕРБ или пък гласуват за ГЕРБ. Така че това е едно нормално обединение. Добре, аз сега ще го питам, господин Кръстев. Но госпожа Симичиева ми провокира. Друг ми беше въпроса, но когато ме провокират, аз реагирам. Аз съм емоционален водещ. Кмета Славчо Атанасов днес в едно интервю казва: вижте му екипа на Здравко Димитов, над 80% елита на БКП и на БСП в Пловдив. Тези хора ли ще прави дясна политика или нещо в този тон? В същото време от вашата централа днес дадоха една пресконференция, в която казаха не само, че е позорно 100-дневното управление на господин Димитров, а напротив, той извърши вече и първа злоупотреба с законите, не спазвайки този срок, определен от 3 месеца, който трябва да даде стратегия или насоки за това управление. Аз не съм запознат толкова детайлно с местната проблематика, тъй като вече втори мандат, откакто не съм общински съветник, доста си пооткъснах. Събирам информацията си, както вие, журналистите, от медиите основно. А там информацията е често много противоречива. БСП да имат право на такива оценки. В крайна сметка БСП може би единствената опозиция в този общински съвет, или аз поне не съм информиран да има друга опозиция и тя трябва да има този тип говорене към управляващите. В крайна сметка, ако всички почнат да говорят еднакво, ако всички почнат да говорят по един и същи начин, дори в местно самоуправление, ще си загуби така необходим контрапункт, който е необходим най-малкото задържи така на штрек, така са заострено внимание тези, които управляват града. Тази декларация, или не знам, или позиция на БСП, ще намеря тези да се запознае. Смятам, че е съвсем резонна БСП, опозиционна партия. Тя това трябва да прави. Тя ако ни прави това, значи нещо не е наред в нея. Добре, лично ваше впечатление. Само ако позволите, господин Апостол, две думи. Аз лично за СДС, тъй като и темата също ми вълнува, аз съм човек, който си изкушен от политиката, от политологията. Добре е да има СДС в Пловдив. Добре е да има. Аз лично бях почнал да губя вяра в това три букви, което 90-те години толкова хора събра под знамената. И беше интересен стесило на надежда за много хора. С основание или без основание, това е вече друга тема, много философска тема. И бях загубил на надежда, че тази почти бях сигурен, че тази партия отива в политическото небитие. Докато не разбрах, че е уловен в Пловдив от Тони Симичиева, тогава разбрах, че там стана нещо интересно и почнах да следя процесите. Нещо повече на въпроса ви питах ти за старите така деятели на СДС, макар че на възраст са млади, Дани, Жоро Тюков и така нататък. Ако СДС си върне... Дани не е била никога в СДС. Ако СДС, но тя прокламира дясни възгледи. Бойко Борисов каза, тя винаги е била наш член на ГЕРБ. Тя прокламира дясни възгледи. Няма да ви питам дали ГЕРБ е десна партия. Защото първи въпрос ми беше, че... Аз няма да избягам от този въпрос, сега да си довърша... И от общински съветници, от кметовите са... Само да си довърша мисълта. Бише величие в БКП и в БСП. В тази сметка СДС на времето беше създадено като съюз, като обединение на хора и организации. До 98 година, когато Костов привърна СДС в партия. Смятам, че дали съм от идеята да давам съвети или да получавам някой, но смятам, че ако СДС си върнат към старата си концепция от началото на 90-те години, като един съюз, като ново обединение, според мен тази организация, тази структура има бъдеще. Еми всичко зависи, как се казва, топката е в техния отбор. Ало! Добър вечер, господин. Добър вечер. Нещо си уважа. Да, господин. Така, аз когато дойде СДС-то, бях на 39 години и в младостта и ходих на митинги, работи, радвах се, че нещо ще се промени, господин Апостол. Ма такъв жар ходихме, така сини вълнени, тук на площад да пред... И викам се, шамини, той комунизм се махне, този социализъм ще дойде тук новата власт. А само след 5-6 години се разочаровах ужасно много и не гласувах после за СДС-то. Аз признавам, че не гласувах, защото няма за кого. Те ме излагаха, накърниха моите чувства, които бяха много искрени, че ще дойде нещо ново, много ще дойде. Няма да има комунизъм. А те, които слагаха, най-големите комунисти слагаха се висари на времето. Благодаря ви, господин Апостол. Не знам. Така говорят хората за себе си. Ами, нормално е така да се говори, защото толкова голяма промяна настъпи в обществото, че
Някои хора не успяха да се адаптират, не успяха да влезнат и да се каже в крак с новото време и е нормално да има разочаровани. Има хора, които смятаха, че трябва да продължи пак така, дали всички да работим, дали, както казваха, нали, те си мислят, че им работим, ние си мислим, че ни плащат. Госпожо Симичева, сега има един СДС на времето зовеше БСП да се извини пред народа, да поиска вина от народа, всичко това, което се е случило в тези 45 години управление. Днес Пловдивското СДС ще поиска ли извинение от хилядите членове на СДС в Пловдив и ще игнорира ли от своите редици хора като Спас Гърневски, да речем? Да кажете, той не е един от нас. Аз не мога да говоря за Спас Гърневски, нали, да кажа, че той не е един от нас. Дали? Той в момента е депутат в групата на ГЕРБ, така че аз не мога да говоря, нали, за човек, който е в друга партия. Това какво обвиняват, нали, Спас, аз не мога да кажа. Значи, всяко едно управление има своето за и своето против. И то никога не е еднозначно. Нали, преди да влезем, си говорихме за предишни управления и също виждаме, че хората, като мини едно управление, виждат доброто, виждат лошото, нали, но забравят в повечето случаи лошото. Да, но имаше фрапиращи случаи в СДС. Спас Гърневски стана член на няколко партии, след като напусна СДС. Николай Карайванов на един ден напусна, на другия ден стана член на ДПС и присъства на тях на градска конференция. Бяха го снимали така. Направи изказване, ако не се лъжа. Имаше и други. Не искам да ги обиждам всички лидери на СДС. Няма ли по някакъв начин да се дистанцирате от тези хора? Защото, може би, те бяха причината така за огромния отлив. Защото стадото следва водача винаги. Винаги е така в политиката. Следва лидера. При всички случаи може да носят някаква вина, но ние не сме хората, които да ги съдим. И всеки човек, който носи в сърцето си трите букви. Всеки, който би могъл да помогне, аз лично, така от мое име го казвам, бих приела всеки един и всяка една помощ. Защото всички тези хора може да са били марионетки, може, нали, някой друг да е определял националната политика. Вие знаете много добре, че местната политика се ръководи от на национално ниво. Знаете, нали, че Иван Костов е човека, който разцепи дясното и аз смятам, че той ще носи една историческа такава вина, нали, защото историята рано или късно ще се произнесе по този въпрос, че за да има силно дясно, вината е на Иван Костов, който разби дясното и разваля всеки един опит, нали, за коалиция между дясното, той по някакъв начин се умява да го развали. Винаги е припаникава. Не мога да си представя града, който роди Петър Стоянов и последвалите събития в нашия град, защото Петър Стоянов е една емблема, той остана поне неопитнен от всички тия скандали, които вървяха в СДС. Знам, че сте така лични познати с него, виждате си, коментирате. Аз не мога, не си го представям, честно да ви кажа, с тази емблема Петър Стоянов и това състояние на СДС в Пловдив, това, което каза и господин Кръстев. Защото аз пък съм и бил в тази организация и то дълги години и не ми е безразлична. В общи линии Петър Стоянов се опитва да се държи на дистанция от СДС. Той не иска, като Иван Костов, да бъде такава една сянка, под която нищо, нали, не никне. И по тази причина, нали, той не може да бъде човека, който да определя нито политиките на национално ниво, нито политиките на местно ниво. Все пак той е бил президент и на него му отива да бъде така, да ги гледа нещата, нали, от високо, може да дава съвети, може да така да мъмри някой, но едва ли е човека, който определя всичко, какво ще се случва на национално ниво или на местно ниво. Добре, едно е да говори Плевнелиев за президента Радев, друго е да говори Петър Стоянов, за сега пази едно дълбоко мълчание относно речта на президента и свалянето на доверието от правителството на Бойко Борисов. Ало! Добър вечер. Добър вечер. Господин Апостолов, казвам се Никола Хаджийски, председател на СДС, град Пловдив. Провокиран съм да се свържа с вас относно факта, че в момента си прави груба манипулация на обществото, като се представя една госпожа, която от години не е член на СДС, за председател на градската организация. Сбирката, която бе проведена на 7 февруари, не беше уведомен нито един от легитимното ръководство и нито един от членовете на СДС, което е тотално нарушение на устава на партията, а устава е над всички. И аз искам да попитам тази госпожа, нека посочи според кой член
от устава на СДС е направена тази сбирка и защо легитимната организация не е уведомена за това събрание? Това ми е въпрос. Това наистина... Николай Хаджийски, това е пред... вие сте председателя на... На СДС Пловдив. На областно ръководство. Бившият председател, казва госпожа Симичева. Не съм бивш, защото това събрание, което е проведено, то е в тотално погазване на устава на партията. Пак казвам, не е уведомено ръководството на СДС и не е уведомен нито един от членовете на СДС, че се провежда такава сбирка. Това е една партизанска сбирка, на която се назначили госпожа Симичева за председател на СДС, без да знае легитимното ръководство, без да знаят членовете на СДС. И аз за това искам да попитате. Нека тя да каже, според кой член от устава на СДС е направена тази сбирка и защо легитимната организация не е уважена, не е уведомена за това събрание. Само, господин Хаджиев, ще ми позволите ли един въпрос, ако ми чувате? Да. В Пловдив преди изборите имаше, да ви кажа честно, не съм запознат, аз затова ви го знам този въпрос. Преди да влезем в предварителния разговор, един от хората, с които коментирахме тук въпросите въобще сценария, каза, какво става с селското СДС? Може би вас ви наричат така? Ами, не зная кого наричат така. Добре, аз само изяснявам. Искам само да отговоря. Ако съм бил да видео, отговоря, ще отговоря с едно изречение, няма да влизам в наистина голяма това, полемика. Защото всеки анонимен зрител може да се представи за господин Хаджиев. Значи, по същия член, по който нали, той беше избран. Просто това е отговора ми. Той много добре знае за какво става въпрос. Члена, по който беше избран той, по същия начин бях избрана и аз. Така че няма какво да говорим. На събранието е присъствал главният секретар на националното СДС. Не говорим за секретар на местното СДС, за началник щаб на национално ниво, нали, Георги Ненков. Говорим за представител на Национален изпълнителен съвет, Йордан Кръстанов. За представител, нали, също, който е присъствал на контролния съвет, до който би трябвало да стигат всички, нали, жалби, ако евентуално разбира се, нали, така е. Така че няма какво да го коментирам. Нали, аз, ако отворите, например, интернет, ще видите, тая полемика върви от години, от момента, в който господин Хаджийски беше избран съвсем нелегитимно, без тогава да присъства никакъв главен секретар, член на НИС и така нататък. Така че на следващия ден се разбра, че това е манипулация. От тогава ни водим битка, за да си върнем организацията и смятам, че вече сме успяли. Така че господин Хаджийски, каквото и да говори, нали, това са фактите и трябва да се примири просто с този горчив хап. Аз си мислих, че всичко, даже в началото и така оптимистично започваме, явно някои хора няма да ви оставят, така ами, както се казва. Ако в край нещата ще се бием. Имаше, значи, само, господин Кръсев, случва се нещо в ефир, което не съм очаквал. Нека да пуснем следващия, затем може би ще има и други обаждания. Ало? Ало? Да, заповядайте. Добър вечер на вас и на вашите гости. Добър вечер. Те не виждате, че от тях и фасул чорба не става. Или ги виждате? Как се излагат като кифладжи, дето има една по-дъска дума. Нищо не става от вас, госпожи и господине. Нищо. Какво седи се кви 5 лева? Издълихте държавата, продадахте всичко, не ви специално, там вашия бивш лидер Иван Костов. Унищожихте всичко и сега пас нареждате. Добре. Вашите хора, защото огладняха и защото се чудат какво да правят и как да крадат. По отношение на това бившия там, Китюков ли, Митюков ли, в един разговор, пак по ефира го попитах, друго работил ли, освен общински съветник и заместник кмет. Нищо не е работил, каза, че не е работил. 20 години, като не може да направи нищо, що не се махне? Що седи там и се излага като кифладжия? Пък и ви за СДС говорите. Няма СДС, вие го отрепахте, създадаха го ини, па вие го доубивате сега. Това правите. Съжалявам, съм така порязък, ама просто не издържам. Не, то винаги, когато говорим СДС, ще има болка, ще има засегнати, ще има обидени. Аз даже предварително не вярвах, че така разговор ще протече, както се казва, гладко. Дори в предварителния разговор, госпожо Симичева, тежко е наистина в тези времена да застанеш начело на СДС. СДС ще търпи много. Аз не знам. Друг е може би големия въпрос. Има ли смисъл от СДС? Не знам. Господин Кръсев каза, че има смисъл. Разбира се, че как да няма смисъл. СДС е една емблема в нашето дясно пространство политическо. И аз наистина споделям тезата, че това е автентичното дясно.
това е автентично дясно. Сега това, което чувам, те процеси в СДС като 10 години. 100 години, от 10, както го има СДС. Минимум от 10 да. Години. Те така се задълбочиха, особено след управлението в Гора за Пловдив на доктор Иван Чумаков, когато Ники Караиванов стана председател в СДС. И няма да забравя, аз тогава минавам по центъра и те си правят едно градско общо събрание в партийния дом, концертната зала. И той застава на входа, викам, ти какво правиш, бе? Сега чакам да дойде Чумаков да не го пусна. Викам, какъв смисъл, какво значи чак? Това най-вероятно не съм го разказал. Ще го напишете ни тогава. Викам, какво значи чакаш да дойде Чумаков да не го пусна? Това беше кмет, до вчера беше кмет на Пловдив. Тук, що мисли, беше 27 година, тук, що Савчо беше станал кмет. Това има два мандата кмет, той не си платил членски внос. Това съм го чул с ушите си. От Николай Караиванов. Викам, добре, обадете му, съберете го точно си внос. Има механизми за цялата работа. Но как може? Ще правите общоградско събрание на една партия и ти да ни пуснеш бившия кмет, независимо който е, който е бил два мандата кмет на този град и от когото е зависело всичко или почти всичко в този град. Тогава ми светна първата голяма сигнал на лампа, че със СДС става нещо крайно неприятно и крайно нередно. Крайно неприятно и крайно нередно. С апаратни хватки ти да неутрализираш не кой да е, защото той ми тогава ми разказа Никитус, че покрай доктор Иван Чумаков няма да пусне втори, трети, четвърти, избори няколко знакови имена тогава. И Любо Апостолов. Да. Арестуваха ме, сложиха ми белезници, охранителна фирма, мутра известна от Пловдив, стоеше на вратата. И мой приятел Гости ми каза, когато когато си платиш членския внос, тогава ще влезеш, кметицата на Южен се разплака и каза, не го ли познаваш, това е Любо, аз бях общински съветник. Да, Ламбрева се разплака и каза, момчета, много ви моля. И те днес кой казах, ти също няма да влезеш. Гледах и не вярвах на очите. Аз им казах, тук се изживявате в ролята на Сталин и на Берия в момента. Кой си ти? А Николай Караиванов беше назначен служебно, той никога не е избиран на конференция на СДС. Ма това са стари. Те трудно ще ги стрим тези страници от СДС. Само как беше името на човека, който се представи за председател на СДС? Николай Хаджиев, мисля, че. Да, ето ти името не му знаеш. Николай Хаджийски. Никола Хаджийски. Аз го познавам, да ви кажа честно. Сега. Това говори, нали, за това? Беше ли на 30 години от тържеството, което беше в Пловдив в СДС и така? Имаше много хора от ГЕРБ, имаше от други, имаше от БСП хора, които уважиха тържеството? Не. Той не беше. Не знам, не ви завиждам, госпожо Симичева, честно да ви кажа, не ви завиждам за това, което се случвало. Може би трябва да понесете тези негативи на тези хора, за които говорим сега. Да, заповядайте. Да, заповядайте. Господин Апостолов, увидели ли сте? Аз съм, да. По-ТВ ли е? По-ТВ е, да. Да. Казвам се Ана Щилкиян. Обаждам се във връзка с това, че Тони Симичиева е през вас. Да? Създател съм на СДС и от 30 години се боря да има авторитет СДС в Пловдив. Пловдив бяхме синия град. Какво направи Тони Симичиева? Унищожи. Значи точно това, което говориш и сега, преди малко, че не трябва да се разделяме и така нататък. Точно това, което казва, точно обратното прави. Това, дето се опитва да унищожи СДС, това е последния... Ама защо обвинявате? Аз не мога... Не че я защитавам, госпожа Симичиева. В какво я обвинявате всъщност? Някакви факти. Дайте някакъв факт. Лошиви неща правят. Това, което написаха повестниците, че е нелегитимен господин Никола Хаджийски е лъжа. Не е вярно това. Съвсем ние легитимно си го избрахме. Тя просто не е седесаж. Аз вече това мога само да кажа. Не е член на СДС, не само, че не е член на СДС, а тя в душата си не е седесаж. Как се казвате? Как се казвате само? Извинявайте, защото тук сега трябва да записвам вече, защото... Ано Щилкиян. Да, Ано Щилкиян. Ано Щилкиян се казвам. Тилкиян, госпожа Тилкиян. Добре, благодаря ви, госпожо Тилкиян, за уважението, защото, да ви кажа честно, разговорът не по наша вина, загрубява студиото, което рядко се случва между другото и за мен е много неприятно като води. Сети се е интересна тема и точно много хора се вълнуват. Точно това ще да кажа. Много е показателно интересен на зрителите. Значи Седи се наистина интересна, любопитна тема, провокира интерес. Провокираща тема е. Провокира различни и полярни, видимо полярни становища, което е добре за всяка политическа структура. Партия. Интересно е. Спре ли да си говори за една политическа партия? И за един човек спре ли да си говори, нещата са зле. Аз съм сигурен. И няма ли вътрешна опозиция? Също, нали, не може. Ано Щилкиян много добре знае колко години сме работили заедно и всичко това е просто инспирирано от някой, който и казва сега убеди се и кажи еди какво си. Нали? Нека, аз знам, че това ще се случи.
Значи тези всичките години, 5 години, които ние се опитвахме да си върнем организацията, тя много добре знае какво се случи. Те отказваха да ни вземат членския внос, опитваха се по същия начин, опитваха се да наелиминират. Ние не се отказахме обаче, продължихме да държим знамето на СДС, независимо от това, че те ни наискат, аз за това казах. Ние ще носим сърцата си, той може би без пияз в себе си, нали СДС, без значение дали сме членове, дали не сме членове, дали сме сплатен, дали сме неплатен. Ние просто ще си бъдем седисари. Това е. Така е. Сега, аз след дълги години, Боже Бог да го прости, светла му памет, той намери сили, дойде тук, извика ми, каза, дай си ръката, хванахме се, разплакахме се, едва на каквото било, било, прощавай, такива бяха, много съм виновен при теб. Добре, Боже, приемам подадената ръка. Готов съм да подам ръка на Николай Караиванов. Въпреки всичко това, което ми причиниха, болката беше голяма, защото свидетел на всичко това бяха сина и съпругата ми. Отихме на едно тържествено събрание, в което трябваше да избираме новото ръководство на Южин. Аз бях номиниран за председател, заедно с още една кандидатура. Не ме допуснаха като номиниран за председател. И както и да е, болката беше голяма обида. Но си стиснахме ръката, намерихме мъжество. И на Божо му благодаря, на оне свят вече, че го направихме това, докато беше жив. Какво толкова има да се дели в себе си? Няма вече власт, няма корпоративни, няма комерциални, няма кариериски, няма никакви интереси. Защо е това ожесточение вътре? Емоция, огромна. В тази организация има взривоопасна емоция. Значи всеки счита, че там е дал най-много, всеки счита, че е направил най-много. Само вече в нашия град, вярно, че Пловдив беше така наречена синята столица на България в един известен период от време. Тук излезаха много личности, които направиха добра кариера от тази партия. Но очевидно никой от тях, или поне много голяма част от тях, не може да преодолее егото си. Господин Кръстев, друго ми прави, че голям интерес има, когато присъстват млади хора от БСП, аз ги кажа честно, защото те интересни са, да си призная честно. На мен ми са много интересни. Голям интерес към зрители, страшни пожелания към тях. Също и СДС. Да си призная честно, след предаване, СДС не мога да спа цяла вечер, емоцията е много голяма. Същото време идват избори, СДС ги няма, БСП някъде там в небитието и ГЕРБ са отново в управлението. Ние сме си говорили много пъти с вас на тема избори, технологии на изборите. Значи изборите не са това, което бяха през 90-те години. Емоция. И малко след това. Значи тогава може да се говори за класическо политическо противопоставяне. Идеологическо противопоставяне. Сега в изборите в огромна степен идеологията и политиката мина на втори план и остана технологията на правене на изборите. Технологията. Значи тази организация, която най-добре владее технологията за правене на избори, тя обикновено се представя много добре или дори печели изборите. Значи това полярно политическо противопоставяне от 90-те години отдавна в миналото. И много често това е грешката на щабовете, на политическите щабове, на партийните централи. Значи те на старите партии. Защото новите партии много добре овладяха тази технология. В това числа и тези малки партии, които преди малко споменахте. И аз това не го казвам с лошо. Значи, очевидно, такива са изискванията на времето. Политическите тарикати да ни управляват. Очевидно, такива са изискванията на времето и старите, така наречени стари партии. Седи се, БСП, трябва да влезат в този коловоз. Или трябва да намерят, аз съм го казал това публично, писал съм го нееднократно, или трябва да намерят начин да блокират този начин на правене на избори. Трябва да намерят механизъм да блокират този начин за правене на избори, или трябва да се адаптират към него. Ако ги направят, едно от двете неща, и двете партии ще имат електорални проблеми, както е факта и на последните местни избори. Добре. Нито СДС да заслужаваш това, което получи, нито БСП да заслужава това, което получи. Че Пловдив е бил, че в чисто ляв аспект Пловдив е бил един работещ град дълги години. Къде отиде този електорат? И това сме го коментирали в това студио. И не само в това студио. Къде отиде този работещ електорат? Да, ама виж, това е въпросът към двамата. Възниква веднага въпрос. Че една Тракия, един комплекс Тракия, един 100 000, почти 100 000 комплекс Тракия, които са предимно електорат, който логично трябва да гласува за лява формация, а най-голямата лява формация е БСП. А там имаме семпо представени от много кампании, от много години. Тези неща трябва да се направим перфектен слот анализ. Перфектен слот анализ и старите партии да направят необходимите изводи. Пак ще повторя. Няма да ги направят. Аз съм убеден. Пак ще повторя. Нещата не са сложни. Старите партии или трябва да се научат да правят избори по начин, по който го правят съвременните, новите партии, които възникнаха на политическия терен. Да възприемат тяхната технология за правене на избори.
или трябва да намерят механизъм да блокират тази технология за правилни избори. Да, ма стана... Нещата никак не са сложни. Защото говорите за нова мода в политиката, господин Красив. Стана традиция някакси. Обществото го приема като нещо нормално. Толерира се посредствеността, особено в политиката. И в медиите. В тези двете гилди, Не. Посредствеността означава, че някаква идеология все пак следват хората. Тук става въпрос, както каза господин Кръстев, технология на избори, а не идеология. Това човек да харесва посредственото, означава все пак, нали, че той има някакви предпочитания. Тук става въпрос за технология, която няма нищо общо с предпочитанията и с идеологиите на... които симпатизират хората. Да, господин Симич, аз се надявам, че ще започнете да говорите. БСП явно или ги е страх, или не искат да говорят на темата. Каза го един общински съветник, много уважаван, той идва често при мен, известен бизнесмен на Пловдив. Има една партия, каза, която генерира пари от общинския бюджет и си вкарва на всички избори по 4, вече и 5 общински съветник. Говоря, каза, за буклукчиите. Ако не знаете кои са, да ви кажа. Никой обаче не смее да отвори тема на въпрос на тази тема. Никой не смее да говори за буклука и за така наречените буклукчии в Общинския съвет на Пловдив. И аз не знам кои са, да ви кажа. Честно, и за това питам, като едно наивно дете. Ама не, аз като един наивен пловдивчан ще ви задам контравъпроса. Дайте някакви факти. Значи, да, то е много лесно. Аз съм юрист, аз съм и обременен в тази връзка. То е много лесно да си хвалят някакви обвинения. Аз съм бил 4 мандата и малко общински съветник. Юридически 5 мандата. Момент. Фактите ги има, господин Красив. Прокуратурата се прави на умряло куче. Момент. Купуваха избори пред очите ми в Коматево на местните избори. Пред очите ми купуваха избори. Въпросните хора от въпросната организация. Не казвам коя е. Казвам ги умишлено, така жаргонно малко се изразявам. А не бива. Значи аз съм чул и видял какво ли не през тези 20 години в местната политика. Не бива с лека ръка да си мята обвинения. Това може да е така, може да не е така. Дайте ми, древните римляни са казали, дайте ми фактите да ви дам правото. Дайте, някакви неоспорими доказателства за това. Абсолютно прав е, Тодор. Много доказателства има. Добре, дайте ги да ги видя. Аз не съм, освен слухове, освен речитативи по тази тема, аз не съм чул нищо по въпроса. Спомните ли си сделката за медлите на баба Яга? Края на мандата на Славчо Атанасов. 700 хиляди за едно растение, които наподобяваха тръни, набрани от задния двор на селска къща. Някой да сезира прокуратура, да се образува дело, да беше обвинен Славчо Атанасов и директор на чистота, да си спомняте нещо. Направиха се на умряло куче. За зала Колодрума, а за позорното гласуване онзи ден за стадион Христо Ботев. Вие обещахте, между другото, че направим цяло предаване с документи пред нас. Okay. Позорно гласуване. Областният управител го гласува. Ваши колеги юристи казаха престъплението на 20 век. На кой да вярва обикновения гражданин, който не разбира от право, от... Как се казва това право? Търговско право. Значи, от това, което аз документи не съм видял по темата за стадион Христо Ботев, от това, което изнесе официално областната управителка. Излезе герой. Даника Назирова, излезе, че общината печели от цялата сделка. Печели 5 милиони, да. Не, 500 хиляди лева. Да. От прекратяването на концесията. Аз искам да вярвам на институциите. Вярвате ли на тези вкиснати пасти, както казаха някои хора? Господин Апостолов, аз искам да вярвам на институциите. Дали вярвам или не, е друга тема. Но и когато, на документите. Да, точно така. Но когато, когато една българска официална институция излезе с официално комюнике по дадена тема, попира, изборява плюсови, минуси и така нататък, и така нататък. И накрая удря чертата и казва, от цялата сделка общината печели 500 хиляди лева, аз съм дължен да вярвам институциите. Добре. Господин Кръстев, господин Симичиев, подкрепи ли се избора на господин Гешев за главен прокурор на Република България? БСП го подкрепи, няма смисъл да го питам господин Кръстев, защото те в парламента гласуваха за. Голяма част от групата гласува за. Всички пловдивски депутати гласуваха за. Та не за главен прокурор. Те гласуваха за председател на комисията за противодействие на корупцията. Как, господин Цацаров? Така наречата КОМПИ. И то съвсем обяснимо. Господин Цацаров е пловдивчанин. Той се познава лично с 90% от хората, които са го подкрепили. Аз също го познавам добре и имам отлични впечатления като юрист. Аз най-вероятно, ако бях депутат, аз щях да го подкрепя. Най-вероятно. Аз също. Ама И то без особени угризения. Той беше един много добър председател на районния съд Асеновград. Беше един още по-добър председател на окръжния съд Пловдив. Беше един, ти първо историята ще дава оценки, но може би до този момент най-добрият главен прокурор.
до този момент най-добре. Добре, оставаме, господин Цацаров, за Пловдивчани или хубаво или нищо. Подкрепите ли действията на новия главен прокурор и тези неща, които са обект на коментари всеки ден? Значи, случая значи, с темата е огромна. Темата е огромна и безкрайно и сериозно. Ние тук в това студио за 10 минути, с цялото ми уважение към Пловдивска обществена телевизия, даваме крайни оценки. Да, не. Подкрепите ли Бошко за господин Гешев за действията, които предпре спрямо Васил Бошко? Аз не съм човека нито който ще го подкрепя, нито който няма да го подкрепя. Аз чакам да си свърши работата. Ще приема, че си свърши работата, когато за сега всичко е окей. Okay. Нали? Той среща масово одобрение, между прочим. Не знам дали го знаете това. Кой? Нови главен прокурор. Друго впечатление. Напротив. Масовото време за президента според мен на България. Хората се кефат, че са удар богатите. Да. Дайте да назоваваме нещата си с истинските им имена. Хората се кефат, че са удар богатите. Окей. Ние знам, че една голяма част от богатите, фантастично богати хора в България имат така, имат триски задяване. И то най-дипломатично казано. Нека господин Гешев ще срещи моите адмирации, станал прав на крака, ръкопляскайки, ако доведе нещата до съдителни присъди. И с Арабачиеви, и с Баневи, и с Тони, как му беше името от Кърнобат. Добре. И с Бошков и така нататък, и така нататък. Значи, Цеко Минев ли как беше? Минус Тайков. Добре всичко да приключи в финална фаза с една осъдителна присъда. Ако ни приключи, значи не си свършил работата. Всичко е било шоу за публиката. Думите игра за публиката. Речта на президента да я коментираме, може би госпожа Симичева като коалиционен партньор на ГЕРБ. Предполагам, че не сте съгласна с нещата, които господин президента и така това официално изявление, че сваля доверието си от това правителство. Между другото, преди да тръгна в предаването, Пламен Пасков гостуваше в едно предаване и обсъждаха колко генерали, колко армия, колко бойни знаменаеми в България и могат ли тези хора в един момент да се озоват в София. До там се стигна. И това се коментира в българска телевизия. Това е силно пресилено, според мен. Това е силно пресилено. България няма условия за такива неща. За бойни преврати пък абсурд. Той няма кой да го извърши, господин Пасков. Не, той го говориш и аз се очудих. Той няма хора, кой. Той каза, че имало само 2800 щика в момента. Значи, и разбирам от тази терминология, значи, да ви кажа честно. Значи от семплия състав на Бургката в момента, първо няма кой да го организира това, второ няма кой да го извърши, дори да се намери някой достатъчно неразумен, който тръгне да го прави, те няма да го послушат. Да, господин Кръстев, като юрист, като действащ юрист, не е нормално. Той импичмент, това беше, не знам на кой. Чухте неговите думи онзи ден в Пловдив, той каза най-много да изкарат хиляди по българските площади. Днес обаче Георги Харизанов и Спас Гърнински, Тома Биков, всички студия обясняват, че поредната глупост на президента, с която... Те са политически противници на президента. Значи, истината е, че президента е най-сериозен контрапункт на управляващите в момента. И е сам. Ако има емисия, вие знаете, на времето имаше една великолепна книга, която прерасна в филм и сам войната. И сам войната е воен, просто той е летец и сребител, той е секунда лети сам. И той е единствен контрапункт, сериозен контрапункт на управляващите. Просто той институцията го пази в някаква степен. Доколкото съм чул за него, сам по себе си е смел човек. Ние с това почваме нашия разговор. Добре е в една държава да има контрапункт. Добре е да се чува и другото мнение. Но не по този начин, така ли? По всякакъв начин е добре да ви кажа. По всякакъв начин е добре. Добре е всички да ни пеят в един хор. Добре. Да. Господин Симичев, какво каза всъщност президент? Нищо. Аз казах 100% съм съгласен с като фактология, която той изнесе. Това са фактите в България. Той боравеше с фактология. Нищо повече. Това не беше и политическо изказване, според мен. Фактология. Той като един журналист се държа. Сега, по принцип, президентската институция, знаем, че така заслужава своето уважение и ние сме длъжни да я уважаваме като институция. И аз не бих искала да давам оценка на неговото слово. Може би, наистина, това, което казва, да е необходимо и да е полезно и да е оздравително. Може би, ние видяхме, че и ГЕРБ на следващия ден така омекнаха и може би узряха за това, че в края на крещата имат нужда от някакъв коректив, който нали, да им помага да стоят така в правилния коловоз. Значи така, всеки президент, това не завърши. Да, всеки президент, малко или много, е бил коректив на управляващи, може би с изключение на господин Плевнелиев, който си беше и цяла функция на управляващите. Без нищо лично. Това е моята констатация. Но и Петър Стоянов, и Желю Желев, и Георги Първанов.
Георги Първанов беше първи, който посочи недъзите на тройната коалиция. Човек от тази партия. Че Петър Стоянов беше първи, който каза: Иван, кажи си, хората ще ти разберат. И според мен, и за Иван Костов става въпрос, и според мен Костов сбърка, че не си каза тогава. Okay. Тоест сбърка. Наистина хората щяха да го разберат. А може би щяха и да го подкрепят. Жельо Желев каза, не регистрирайте ДПС, това е етническа партия. Точно така и организира Боянски ливади, като обяви, че правителството на Филип Димитров е обявил война на цялата държава. И Ахмета Гадно спретнаха тогава преврат, вътрешен преврат. Това не е нещо ново за президентската институция в България. Пак казвам ви случая Плевнелиев. Това не е нещо ново. И може би така трябва да бъде. Президентът наистина трябва да бъде, както каза госпожа Симичева, един задължителен, необходим коректив на властта в момента, която управлява държавата. Добре. Просто това той има тази информация, има тази позиция, има тази трибуна. Той може да говори непрекъснато. Така е. Добре. Ало? Ало? Ох, слава Богу, не знаех дали още колко трябва да платя за това мълчание, на което ме обричаш, господин Апостолов. Обажда се Живко Желев. Трябва да си завърши фразата, господин. Аплодисменти за комбинацията. Супер комбинация. Първи въпрос към госпожа Симичева. На колко още фракции трябва да се раздели до сега СДС, за БСП не мога да кажа също. БСП няма толкова фракции, колкото има в СДС. Въпрос към Тодор Кръстев. Тодоре, след като СДС е автентичното дясно, колко още да чакам лявото да го пребори, започвайки от Спас Гърневски. Този човек, докато е жив, не знам, той ще умре преди мене, ама, защото е много по-дебел от мене, ама не мога вече да го гледам. Господин Желев е много добре сложен като младеж, аз скоро си запознах с него и му казах, ти ми приличаш на 8... Стилослужението на 18-годишни младежи. И много бистра мисъл има. Много бистра е философ бистра, човека. Много бистра мисъл. Добре, ще пусна още един зрител. Нека още един зрител да чуе. Мало? Добър вечер, господин Апостол. Добър вечер. На те твоите гости, симпатични, искам да им кажа нещо. Какво представлява партия? Организирана престъпна група с цел да краде и да лъжи българския народ. И ако в тази група някакъв заблъден идеалист се така погрешка влезе, много скоро му дават пътя. Аз съм бил в две организации и знам за какво става въпрос. Еднака българския земеделски народи. Българския земеделски съд, другия Атака. И знаете ли, от въпрека как миришат неща? От трънта на глок. Толкова пълно миришат, че просто тези интелигентни хора се чуда как могат да се занимават с партия. Казвай го. Но в България не говоря само след промените. Говоря преди промените. Само четете Николай Хайтов за демократите, как са свигали гората преди 9 септември. Партийната форма не може, но управление е уродлива за България. И просто трябва да се търси друга форма за управление. Добре. Аврам от Пловдив. Познава го Аврам накрая. Аз смятам, че всеки човек трябва да се занимава с политика. Всеки човек. И ако имаме проблем в България, то това е, че не всеки се занимава с политика, така както е в Гърция, така както е в, може би, във Франция, където хората имат мнения, имат позиции по всички въпроси и намират формации, намират партии, които да припознават като носители. По-скоро да се интересуват политика. Ми, да, разбира се. Ма трябва и да се занимават какво като се интересуват. Те иначе всички се интересуват, ама като дойде ред да се занимават, никой не се занимава и се случва това, което не им се иска. Ама всеки го е страх да ни се изцапа, да ни се каже лоша дума по името му. По тая логика, нали, аз не биваше, нали, да приемам, например, това да стана председател на СДС, но аз смятам, че всеки един човек, особено младите, защото няма кой да брани интересите им за бъдеще, да брани свободата, да брани свободата на словото, на движение, на бизнес и така нататък, така че те трябва просто задължително да се занимават с политика, да се интересуват и да се занимават. Иначе ще намерите брод, вярвам, с господин Николай Хаджиев, който се обаче. Намерите брод в реката, за да си подете ръка. Но, стига да искат. Това очакват от вас, предполагам, всички седесари. И тогава ще повярват. Предполагам, че наистина СДС може да
изтлее от пепелта. Вратата на СДС е отворена за всички. Стига те да припознават наистина това ръководство, защото то е избрано от легитимно в момента, от членската маса, легитимирано е от националното ръководство. Стига те да искат наистина да влезнат, в смисъл да живеят и да работят с това ръководство на СДС в Пловдив, те са добре дошли. Аз за това казвам, не Спас, не доктор Чумаков, всички са добре дошли, нали, и срещу никого няма да хвърлим камък. Всеки си е направил и доброто, нали, може и да е оставил някъде, нали, някакво питанце. Хората помнят и едното, помнят и другото, нали, но няма идеални хора. Този порочен член, който ме задължаваше тогава да внасям 350 лева членски внос на месец, в същото време моята съпруга трябваше да внася 1 лев и сина ми, защото и те бяха чинове на СДС. Примахнат ли вече от СДС? Както се казва, тогава го наричаха члена Берия. Отстраниха над 200 човека в СДС по този член, не си плаща членския внос. Аз не мога да какъв кажа... Какъв е членския внос в СДС? Не мога да кажа, пак е 1 лев, нали, за общинските съветници, поне аз, доколкото така. По мое време, то когато бяха общински съветници. Има ли общински съветници? Сега няма общински съветници, но тогава плащах 120 ли там, колко лева, 240 ли бяха, не си спомня. То не е проблем да бъде примахнат този член, предполагам, защото той е репресивен според мен, спрямо, не знам, и не отговаря на никакви някъде, такива... От някъде би трябвало все пак партийната каса, нали, да се пълни, нали, за да може все нещо да се прави, нали, да се работи. Говори се за огромни задължения на СДС в Пловдив, в размер на около 1000 левове сега. Да не цитирам Ангро тук в ефир. Така е, но сега ще направим една справка. В момента ще теглим чертата, ще видим какви задължения има, за да може господин Хаджиев, нали, да знае и той, и ние да знаем с какви задължения заварваме организацията. Кой ще ги плати тези задължения в крайна сметка? Ами, който не си ги е плащал. Тези, които са ги натрупали? Еми, разбира се. Добре, това не е толкова интересно. Ало! Ало? Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Григоров се казва. Госпожа Шемечиева, като представител на Занаятчийската камара, искам да вземе отношение към това, което ще й кажа. Прие се закон в Народното събрание за ДДС облагането и регистрирането на фирмите. На времето, когато аз бях председател на Инсталационния съюз и след това заместник-председател, поне 5-6 години, приехме закона за занаятите. Може би тя участваше, госпожа Шемечиева, в този занаят. И логиката на този занаят беше упростяване и запазване на занаятчийството. Занаятите, упростяване на счетоводството. И какво стана сега? Госпожа Менда Стоянова, която е от Пловдив и която често гласува пловдивчани за нея, внесе един законопроект, с който стана задължително кумулативното натрупване на ДДС фирмите, които са в семейството. И тези хора, които членуват в Занаятчийската камара и Инсталационния съюз и имат около себе си двама-трима работница, четири, и сина, и дъщерята, и това, трябва да се регистрират по ДДС. Вие знаете, трябва да не плащат патентен данък. Вие знаете ли, че това счетоводство ще изведе занаятите? Добре, добре. Вие знаете ли, че това счетоводство ще изведе? Между другото, искаме се коментирате и това прословут, тая разпоредба 18, която предизвика най-големия протест в София от всичките протести, които се състояха изминалата седмица. Ами, включително и аз, и колегата Еньо Енев, който е председател на Сдружението на хотелиери и ресторантьори в Пловдив, сме, те да се каже, нали, активни участници в този протест, защото наистина държавата вместо да облекчава по някакъв начин бизнеса, особено малкия и средния бизнес, тя го товари с някакви нови разпоредби и наредби, които са толкова парадоксални, че просто ние не можем да ги изредим. Ние просто трябва да ги опишем някъде и да ги пуснем, за да се разбере, че не може да продаваш, примерно, трактори, да продаваш кафе и софтуерът ти да е еднакъв и да бъде... Просто има много-много неща, които трябва да бъдат добре, правителството направи, както се казва, крачка назад.
Предполагам, че да. Ще отпадне след 6 месеца изцяло тази наредба. Не, тя няма да отпадне, тя съществува и в момента, обаче просто трябва да бъде прецизирана и да бъде направена такава, че да бъде работеща. Добре. В момента тя не е работеща. Ето, знаете, на големите търговски вериги, съвсем скоро, когато тръгнат големите, например, навалици по касите, изведнъж блокират и излиза, че те са нередовни спрямо НАП, защото не стига информацията до там. Това много често се случва, когато има напрежение. Така че трябва да бъде направена работеща. И тук колегата, който е за наечията, е много прав за това, че мъничките, най-малките, няма какво да ги дебнеш и какво да ги следиш. Значи просто то се знае, че оттам не може да се откраднат някакви или да... То не е кражба, защото те хората са си ги изработили тези пари. Така че държавата трябва да помисли наистина за най-малките, да им сложи един патент и да приключи, нали, с това да ги тормози с счетоводители, с счетоводство. Страхуват се, аз знам, държавата се страхува от това през малките да ни изтекат някакви големи пари, но за сметка на това пък ще ги контролират и ако видят, че някъде такова нещо се случва, биха могли да ги спрат. Така че той е абсолютно прав, че счетоводството, защото то не е само едно, то са много неща, нали, на които трябва да отговаря човек. И счетоводство, и контрол, например, ако имаш, да речем, ако работиш с газ, ако работиш с нещо друго. И това трябва и ни договори, с които непрекъснато всеки месец на абонамент да плащаш и ни пари. И това са все начини, по които, нали, бизнеса да бъде притискан, нали, да има съответно, нали, някакъв тежест, нали, която, освен че е административна, тя е финансова и отделно е възможност, нали, за така рекет и натиск върху бизнес. Господин Кръстев, онзи ден на митинга в София, репортерката на БСП каза го сутринта и каза, питай за това до вечера, Кръстев, да не забравиш. Задаваше въпроси на хората, защо сте дошли на протест? Един човек каза заради мръсния въздух, една жена каза заради водата на Перник, друг каза заради Ерисикво. Това ли е проблема на България в момента? Водата и въздух. И водата на Перник. Това са много сериозни проблеми. Защото водата на Перник не е просто Перник, е все пак един голям областен град. Там живеят стотина хиляди наши съграждане. И в 21 век да няма постоянна течаща вода е грандиозен проблем. Мръсния въздух също, той не е от вчера, не е и от онзи ден проблем. Той е стар проблем. Също, но големият проблем е... Всякакъв, няма голям и малък проблем, господин Апостолов. Всеки проблем е сам по себе си важен и значим. В това, че е внасянето на отпадъци от други страни в България и горението им, третирането им тук. Така напоследък чета не без основания реплики, така атаки към екологичните организации, къде са, защо не реагират. Реагират за някой борч или за някой лифт, но ги няма, когато има такива грандиозни проблеми, като замърсяване, екологични, тежки проблеми и така нататък, което поставя под сериозен въпрос така, начина и мотивацията им да функционират по подходящия начин. Да няма голям и малък проблем. Всичките проблеми, лошото е, когато се натрупат много проблеми кумулативно по едно и също време. Докъде ще стигне ентусиазма на протестиращите? Моето лично мнение е, че бързото общество е уморено от протести. Някакси няма толкова голяма критична маса, която да се мобилизира и да направи протест, който така да разклати управлението. Независимо дали е това или друго управление. Няма толкова голяма критична маса. Не знам защо е така. Може би 2 милиона и половина българи, аз го писах това наскоро, 2 милиона и половина българи от най-активната част наши сънародници ги няма в България, които трябва да направят тези протести. Може би са обезверени. Ние, които сме тук, по някакъв начин сме обезверени. Но тези протести, да се разчита, че могат да се направят грандиозни протести с голямо количество критична маса от народно населението, според мен това е иллюзия. С вот на недоверие също няма да стане. Видя се и то ярко този път. Аз не знам дали ще стане, няма да стане. Очевидно този етап няма да стане, но той няма друг механизъм, конституционен механизъм. Една опозиция ни разполага с други механизми. Една опозиция в един парламент, дали ще бъде в национален парламент или в местния парламент, разполага с 5-6 неща от инструментариума на една политическа сила и на един политик. Това са питания и въпроси, задания и актуални въпроси, проверки по сигнали
и вота недоверие. Добре, това са механизмите. Вие, господин Кръстев, как ви чувствате вътрешно партийно нещата? Готова ли е БСП да поеме властта при всички тези проблеми вътрешно партийни? Няма да ги изброявам, те са много. БСП е най-голямата опозиционна партия в България и ще бъде сериозно, ако си кажа... Раздирана от вътрешни противоречия в момента. БСП е най-голямата опозиционна партия в България и ще бъде сериозно, ако си кажа, че тя не е готова да вземе властта. Значи БСП би е готова да вземе, моето скромно мнение, разбира се, така, е готова да вземе властта и би се справила не по-зле, отколкото сега управляващите. Най-малкото по две причини. Първата причина е, че, както има една стара поговорка народна за трима бити, за един бит дам трима не бити, БСП много пъти така била в управлението, имала своите проблеми, извлякла се съответните полуки. И втората причина е, че ГЕРБ стоят вече 10 години на власт. Те са уморени от властта, допускат доста грешки. И аз тези грешки ги отдавам именно на тази умора, това е изхабяване на властта. Това опише в учебници по политически науки, по политология. Значи една партия добре на 5-6 години на мандат, мандати по има 2, да слезе от власт, да се огледа, да прочисти кадрите си, да мотивира други, да направи нужното обновление, да направи нужната селекция кадрова и така нататък, и така нататък. Когато стои една партия доста дълго на власт, както партия, политическа партия ГРЕБ, има една необходима, една задължителна и крайно така неприятна за определени социални категории умора от властта, която се отразява на самото управление. Добре, последни думи. Затова БСП смятам, че е готова за властта и би реагирал адекватно, ако се даде този случай. Добре, последни думи наистина, госпожо Симичева, след което завършваме. Нещо като обращение към чиновете на СДС. Хилядите, които така, въпреки така този разговор, с който започнахме най-вече телефонното обаждане, тази вечер така ще легнат с оптимизма, че вече има СДС в Пловдив. Ами, вратата е широко отворена за всички, които по някакъв начин са били докоснати от СДС. Така че това е моето обращение. Хората, които ме познават, включително и тези, които се изказаха негативно, нали, по моя адрес, знаят много добре, че аз съм една изключително позитивна личност и един човек, който се опитва да търси и да прави мостове, а не да ги руши. Така че аз не съм човека, който руши мостовите. Аз съм човека, който събира хора, готов е да постига каузи с тях. Така че аз съм отворен, не само аз, цялото ново ръководство е отворено, нали, за всички, които по някакъв начин биха искали да влезнат и да дадат част от своята сила на СДС. Добре, благодаря ви много за това участие. Уважаеми зрители, седмицата, динамичната седмица, която ни предложиха българските политици, най-вече българските протестъри, ще продължи поне според техните заявки и занапред. Докъде ще стигнат протестите, докъде ще стигне конфликта, защото конфликт има, колкото и да твърдят политиците, че няма такъв между българските институции, предвид правителство и президент. И докъде ще я докараме, може би най-добре така ще ни даде отговор времето. Аз се надявам обаче, че в Пловдив и след това предаване оптимизма ще надделее, когато говорим за политики.